Здравейте хора, аз съм Steve ProBG и добре дошли в едно ново видео. Ще реагирам на смешни клипчета. И да, когато влизам в YouTube и когато намеря смешни клипчета, ще се пусна. Хора, няма да реагирам, обърках се, извинете. По-скоро ще се опитам да не се смея като ги гледам. И кажете, така камерата добре ли е? Много ли е голяма? Ако не, да я смаля малко. Или да се остава така. Пишете ми долу в коментарите, за сега ще остава така. И да почваме. Да виждате? Are you guys ready? Така. Да гледам. Добре, те я тичат. Това не е смешно. Кой знае колко забравя. Ихи. Така. О, божечко. Така. Кой това бе, какво мята това? Приби се, човечица. Мале. И гледайте. Иха. Гледайте котката. Карат колела. Ихи, прибих се. Гледай, сега не ми е смешно. Чак толкова смешно, поне на мен не е смешно. Така като спрем. Ще го то малко бе шо. Ехе. Подпали си ръката. Добре, тук за малко да се разсмея. Така. Паднах. Добре, че не ги басна луката. Бата, знаете. То лут ли камо ритни така към детето си? Мале, горкия. Така. Уф, мале. Как сам главата му влезне в кофата, видяхте ли? Така. О, горки, как падна съм. He's not gonna do anything. Yes, he is. О, това хора, видяхте ли? Това са уния бодливите мали, как кой не само е хвърли. Кълбо напред, почти напред. Goodbye, Jaws. Hi, Jaws. Това рибка ли е? Да, рибка. Just do it. Dump him. Не, това не е риба вътре. Риба. Как па точно не спука пликчето? Alyssa, come quick! Alyssa, come quick! Come quick, run! Come quick! Хора, не знам дали се... Майко. Не знам дали се чувам, затова ще намаля. И така. Бати свинята. Гътна цялата парзалка. Като гледам такива неща ме гнус. Такива плъхове. Къде се завря точно?
Така. Аз ще увелича малко. Uh-oh, she went down. Careful, baby. Don't hurt yourself. Видим. Добре, така мога да се засмея. Swung 3 times on that, so. Oh, that's what I was thinking. That's what I was thinking. Dang it. I like it all. Yeah. Добре, хора. Не успях. Майко, гледайте как се приби само от горкия. Гледайте. Баба на коларборд. О, божечко, бабочка на коларборд. Извинете, че говоря така, болен съм. Хайде, ще друго. Видяхте ли онази бабичка на ховерборда? Гледайте. И как е направо така? Добре, не успях да... Засмях се, признавам си. Как се натърти задник. Не беше. То спък. Майко. That's one way to go in. Колко? 780 къде съм. Мале. Падна във водата. Don't hit me. Майко, как фърли. Гледайте го това мачо. Happy birthday to you. Как го първо тортата. Вижте хора, гледайте сега, чакайте малко. Само как у нас тортата. Happy birthday. Тук. Направо. Какво пише оттам? I'm good. Okay. Така. Още. Падна горки. По-скоро ми стана смешно на този клип от смеха, как казва така се смеха. Man, oh my god. Yeah. Еготе е пак ховерборд. Дядо ли? Уй, майко! Дядото как се стерси? Не стерси. It's Christy. Trying to ride Natalie's bike. И майка кара Бем Хикс. Божечко! Уф! То по-малко не мога да цели това. Ховерборд. Ето точно за това мразя ховербордите. Само малко да зареди, защото малко ми е бавно интернета. Ако искате още такива клипове, натиснете лайк бутона. Така. Ето. Това е малко. Ето за това мразя ховербордите, гледайте.
Трябва да се науча хубаво да го управлявам. Явно това е последният клип. Ами да, хора. Айде, беги. Здравейте отново, това е Християна. Така. Еми хора, ако ви е харесал този клип и ако искате да има още такива клипове, на смешни клипове, натиснете лайк бутона, абонирайте се за мен. И това ще бъде за този клип. Да. И още веднъж да ви кажа. Първо пак да ви благодаря. Благодаря ви изключително много с 25 абоната. Направих ги. И кажете в коментарите искате ли анбоксинг или не. И да, това ще от мен. Бай-бай, до нови срещи.